Здравейте хора, просто не се стърпявам и трябва да ви го снимам това цялото нещо. Искам да видите какво е направило старото вино, захарта и захарта, дето ви казах. Видите какво става тук. 1, 2, и там отзади 1, 3, и там 1, 4, 5, 6, 7 парчета. Направо не е истина. В момента 7 има удавници вътре. Предници на любовта. Не мога да ви опиша. Това е истината за старшилите. Това всичко е майки. Това значи, че съм унищожил. Виждате колко гнезда гледа. Какъвто пусе. Направо не е истина. Ох, майка. Това нещо щеше да ме разсипа. Това исках да ви покажа. Възползвайте се. Ето, показвам 5 литрово шише пини, за да е сложено под наклон. Ще ви видяте малко. И дупката е тук отгоре. Ето да къде. Влезнат ни. Не може повече да излезне. Никакви щуроти не ви трябват. Между другото, пробвал съм с по-малки шишета, не е такъв ефекта. След това сложете на няколко места. Във вашия двор, градина там, или каквото и да е. Сложете на няколко места. И трябва да ви кажа, че едно от тези места се оказва удачно. Значи, тук където е, примерно, слагал съм и в другите ъгли, и там и по това, и горе съм слагал. Навсякъде тук съм слагал такива капани. Не мога да ви опиша. Ако другите хващат общо 5, то хващат 20 в сравнение с това. Значи местото е изключително важно според мен. Така е, айде, успех, но за жалост за усите, пак ви казвам, не знам пинис какъв е. Айде за сега и на всички георгиевци да им е честит празника.